това ще бъде първото общинско училище в държавата, което ще има този статут. И се радвам, че то се случи в Бургас. Може да се каже, изпреварихме София в това отношение. И това е инициатива на господин Николов. Аз винаги казвам, че той е изключителен съветник и ментор. Винаги го слушам и никога, за което съм го послушала, не съм сгрешила. Благодаря, господин Николов. Това училище от едно грозно плате стана един красив леден. Благодарение, разбира се, на енергията и мотивацията на вашия директор, госпожа Тодорова. Моля, аплодисменти. Вдъхновяват и мотивират. Току-що бяха презентирани тези апостоли на знанието. Аплодирайте вашите преподаватели. Всички с вашия творчески ентусиазъм, любопитство и интерес да усвоявате знанието. С тази нова придобивка ще бъдете по-близо до загадките, които се задават, и със сигурност капацитета, който ще натрупате от знания, ще ви помогне да се реализирате много по-успешно и понякога да решите да се върнете тук в Бургас, да го направите по-красив и по-велик. Успех на всички вас! Аз очаквам госпожа Тодорова да подготви технически проект за нов корпус с басейн и физкултурен салон. Така ли беше? Всъщност това е робот, който реално е инсталиран в производственото предприятие. Детето, което го изучава, ще види абсолютно същите интеграли, същите системи за управление, усъвършенстване на робота. Същия принцип, програмират се по абсолютно същия принцип, и което означава, че ние, когато отидем да работим на работното ни място, ние ще сме много добре подготвени как да можем реално да боравим с тези неща. Реално няма да имате тайни по отношение на технологията. Значи всъщност децата, които завършват, имат и конкретни договори към фирмите. Да, хубавото е, че тук... Завършвайки, ти знаеш къде ще работиш. Точно така. Много се радваме, че Аз доколкото разбрах, че всяко дете има по няколко предложения за работа, което е прекрасно.